Това трябва да е предпоследен ден в Будапеща. Успешно сменихме хотела. Те са на двата хотела на километър и нещо един от друг. В смисъл са доста по-близо. На километър и 200. Така ми посочваше поне навигацията. Обаче този вече е наистина много в центъра. И навигацията не знае кои улици са затворили напоследък смотаните унгарци. А те постоянно ги затварят. Всичко тук е еднопосочно. И беше малко зор. Тревожих се дали ще намери уличките. Успя да ги намери. Криво-ляво караме в две затворени. Гадна оса се опитва да ме изпие колата. Колко е гадно това пепси кола. Никога не си взимайте. Аз затова никога не си взимам. И така, чакаме всеки момент да завали. Имахме премеждия най-вече с паркирането. Аз съм бил вече в този хотел, знам как се паркира. Отиваш... Това ще ми изяде тази оса. Накрая ще сваля чехала и ще удара по главата. Ами, трябва да почне разказа по-отначало. Разказа по-отначало, че се свалям багажа до мотора. Хубаво си го свалям, обаче съм си оставил шлема в кошницата. След ония дъжд, за който ви разказах. И не знам... тия алкохолици, иначе. И не знам защо съм решил, че този шлем в тази кошница ще изсъхне. Той беше мокър толкова, че можеше да се изтисква. Ръкавиците също. Така че го качих горе и в банята се опитвах с такова, с сушуар да го суша. Ох, ми е мокра косата сега, да. Сега ще се опитаме да го изсушиме. Така да идвам тук, тръгвам да паркирам. Много е лесно, взимаш си билетче. Между другото, паркинга се явява вече в затворена улица, не е как да е. Но няма значение, те са 50 метра. Правиш 50 метра нарушение. Пати само наркомани и алкохолици тук. Това е нещо невероятно. Из тия квартали и всичките те гледат много лошо. Слава Богу, че ги е страх от славянски езици. Като чуят такъв славянски език, викат то от КГБ сигурно и не смеят нищо да ти искат. Да взимаш си билетчето, влизаш вътре, качвам се на рецепцията, обяснявам какво е положението, викат преди 12 не може да ви настаниме, това е напълно естествено. Сега е 9:30, ще чакаме. И без това мога да се разхождам, докато не е завалял. Дават тя на карта, с която трябва да следеш на -2, един талон, с който ти е обозначен точно местото. Не можеш да спреш където и да е, спираш си на посоченото място. При мен в случая е 233. Пик, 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 пилкам си аз с картата, нищо не става. Изпотих се цели, естествено, защото с яки долу е задушно в паркинга. Отивам при момчето, казвам му: ей, да бе, те шефовете май сменяха картите. Застани пред камерата, аз ще видя и ще пусна. Бре, стоях 5 минути, свирках, никой не ме пуска. Та добре, че отдолу излизаха едни с големи джипове и аз срещу тях с мотора ги стресирах леко. Но успях да се намъртам. И сега сме излезнали да пиеме кафе и да изсъхнем малко, че сме потни целите. Да, и да ви покажа ето тук. На такова место сме. Question marks, the broken hearts. I went all my life without you. Something right could be so wrong. Carry on, cause I know I have to let you go. I know it's bad to take a leap into my world of fantasies, but we will make it all the way somehow. But I know now when I wake up, I just have to put my feet back on the ground. Again, once we were more than friends, darling, how you've been.
take a leap into my world of fantasies, but we will make it all the way somehow. But I know now when I wake up, I just have to put my feet back on the ground. And you will come back, oh my God, it's you again. Once we were more than friends, darling, how you've been. I missed your smile. Oh my God, it's you again. So many years has gone, now you're back again. I cannot pretend it's always you in the end. I know it's bad to take a leap into my world of fantasy, but we will make it all the way somehow. But I know now when I wake up, you will come back. Oh my God, it's you again. Once we were more than friends, darling, how you've been. I miss your smile. Oh my God, it's you again. Once we were more than friends, I cannot pretend it's always you in the end. Здравейте пак съм аз. Кой ли път друг може да бъде? Ето, че се подпирам масата с крака, че вземе да падне всичко. Повозихме с автобусчето Hop-on Hop-off, същата фирма, която е превзела цяла Европа според мене. В Виена, примерно, ако си купиш билет, важи и за Будапеща. Та в Виена не ми хареса, да ви кажа и тук не ми хареса. Поснимах ви малко, за да добиете представа какво може да видите. Изкарах от 22 спирки, изкарах 14 и ми писна и слезнах. Просто нямам нерви, 2 часа ме клати някакъв автобус. И сега пиеме биричка. И това е някаква много обикновена. Чашка биричка наливна. Сега сигурно вече за 15-ти път ще го кажа, но отивам към катедралата. Дано този път да успея да влеза. Ако не успея, ще ходя да се търси коробчето, защото в билета ми влиза и разходка с коробче. Има от 4, от 6 и от 9 часа. В 9 часа няма смисъл, защото може би ще вали, а може би освен това няма да се вижда нищо. Така че по-добре да хвана това от 4, ако мога. Айде, само си изпиеме биричката. An ocean, a cave, a dream that no one could save, a shelter, a whole act, a light that died with the night. You and we got our differences. Та, приятели, след като 4 дни се тръгвах към базиликата и все не успявах да стигна, мисля, че заслужава поне да кажа няколко думи за нея. Базиликата Свети Стефан, всъщност Свети Иштван е унгарското име, е посветена на първия крал на Унгария Иштван I.
Неговата мумифицирана дясна ръка и до днес се пази в мощохранителницата в храма. Това така не звучи много приятно. Заедно с унгарския парламент, това са най-високите сгради в Будапеща – 96 метра. Широчината на сградата е 55 метра, а дължината е 88. Завършена е през 1905 година след 54 годишен строеж. А казват, че са построили всички сгради само за 50 години. Да бе, да. Но всъщност има обяснение. Закъснението се е получило, тъй като куполът на църквата бил разрушен през 1868 година. Сградата има две кампанарии, като едната от тях, южната, се смята за най-голямата в Унгария и тежи над 9 тона. Посетителите могат да се насладат на невероятна гледка от купола на църквата. До там се стига с асансьор или с изкачването на 364 стъпала. Та здраве! Съвет от мене. Ползвайте и двата асансьора. Значи да знаете, има два асансьора. Първия води до някъде си и след това има доста стъпала. Ще ги видите. Но има и втория асансьор, за който аз не знаех и го ползвах само надолу. Everything is great inside this narrow maze. Everything has lost its taste. Months of rain and chest pain. Ето ме, маскиран. Така в асансьора само маскиран мал влизаш. Качваме се на панорамата. Ами сега, както всички знаем, има стълби. Не съм се качвал на стълбички. Видни стълби. Любимите. Мамичката. Тук са някои страшни катакомби. Това е всъщност купола. Там е върха и има още стълбите. До там.